Здравейте и добре дошли в Бодаков Motion Studio. Аз съм Чавдар Бодаков и днес ще ви покажа лек и релаксиращ масаж на гръб, подходящ при напрежение и умора. Гърбът е една от зоните, в които най-често се натрупва напрежение, особено при продължително седене, физическа работа или стрес. Леките и ритмични масажни похвати помагат на мускулите да се отпуснат и тялото да се успокои. И не забравяйте, видеото е с образователна цел. При силна, остра или постоянна болка задължително се консултирайте с лекар или медицински специалист.